Става хора, съм The 4Gamer 123 BG. Това е Multi Survival. И ето тук ми е спална. Сега ние ето малко е напълно тук, ще отсякам едно дърво. Ако се чуете защо съм бил още за 100, се забравям да го сменя. Но да си остане имде в Майнкрафт. Защото има доста хора в Майнкрафт, деца като новия профил. Аз съм с такъв профил. Саплинг. Да се клим от симност. Добре, видяхме Прасио. Окей. Лако. FPS. Как можете? Към. Това да го бъде. Добре. Правим работна маса. Добре. Добре, тейбъл. И за първата нощ ще съм намирно, защото съм завие малко. Добре, да вземем пъчките и ще направим една. И един. Меч. Ще си направя още пръчки, защото ще си направя брадва. Така ли беше брадвата? Да. Забравил съм доста нещо от Майнкрафт, защото не съм играл отдавна оцеляване. Добре, вземем това. И не се отдалечим от опасне. Това място не ми харесва. Добре. Това нещо ще се обида много за това. Ако за бъдеще не попадна омага бе, са тя гигантски работи тук. Пати гигантските дървета има. Бе, пред мен е дърво, зад мен е дърво. Преди си тя дървета. Не мога ли да е за гориста местност? Например да намеря село. Много ми се прииска. Добре, лошото е, че няма кози, да не кози. Добре. Така, качвам комуникационно. Омага бе. Тук. Само това има. Дървета и дървета. Ще отсека още едно дърво за честовете.
Добре. Още гориста местност. Супер. Аре бе, ей. Бати гората. Не просто. Какой стан? Ой, чтоб не шутно. Так. Коняца. Там. Еще потом нас не. Освен кони. Да, крави. Ще ми потребват. Помага. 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 FPS дроп. Намерихме и кучета. Ние сме намерихме се кози. И още ако не видим. Само да. Много съм. Това се взимка. Не искам нищо. Трябва да се да изтрих само. Сейчас я там чуть